Здравейте, приятели! Днес ви показвам Sony Vaio от новата цветна C серия на лаптопите. Този Vaio предлага, както виждате, нестандартен, различен външен вид. Това, което C серията предлага, 14-инчовите лаптопи на Sony предлагат така нареченият лайфстайл тип машини или лаптопи, с които да изразите своята индивидуалност. Те са насочени към потребителите, които желаят да имат свежо излъчване, потребителите, които желаят красивият лаптоп, елегантният лаптоп да бъде едно приятно допълнение към тяхното ежедневие. Sony Vaio C серията предлага освен този червен, на моменти розов лаптоп, в зависимост от ъгъла, под който гледате, от осветлението, но предимно, да кажем, червен, поне по наши впечатления. Освен него можете да разчитате на карибско зелено, можете да разчитате на бял лаптоп и на оранжев, който между другото е първият за Vaio серията, първият оранжев в портфолиото на японската компания. Какви са нововведенията обаче? Най-напред корпуса, който е изработен от много интересна пластмаса. Покритието събира светлина от околната среда и я концентрира в определени части от лаптопа, така че да изглежда сякаш те са подсветени допълнително с диоди. Може да го видите на тъчпада, може да видите малкият надпис Vaio тук, същото се забелязва и на гърба на лаптопа. Имаме за първи път в серията светлинен сензор, който контролира както и яркостта на дисплея, който е много качествен, типично за Sony лаптопите, контролира и автоматично включващата се и изключваща подсветка на клавиатурата, отново за пръв път в Vaio машините. Тези лаптопи ни предлагат естествено тази подсветка при необходимост от комфортна работа в тъмни пространства или пък когато пътуваме. Не бива обаче да се забравя, че лаптопите на Vaio идват и с технологични подобрения по отношение на мощността на компютъра. Процесорите на Sandy Bridge са напълно достатъчни. Новите Radeon видеокарти могат да ви осигурят едно комфортно гледане на висококачествена мултимедия, Full HD филми на дисплея на лаптопа или пък на външен монитор. Не бива да забравяме и това, че имаме до 8 ГБ оперативна памет, просторни твърди дискове, тонове софтуер буквално от Microsoft. Естествено Sony и Microsoft работят заедно. Операционна система Windows 7, 64 битова в конкретния случай, който виждаме тук, както и много полезен софтуер от Sony. Знаем, че компанията обича да глези своите потребители с подобни неща. От двете страни на лаптопа имаме интересни портове, HDMI задължителен за цифрова мултимедия, имаме USB 3.0 порт, който е определено едно сериозно ново въведение и трябва да се възползвате от него, ако се спирате на този лаптоп за връзка с периферни устройства. Стандартни USB портове също са налични, DVD записвачка. Интересното и приятно е това, че батерията ни осигурява между 5 и 6 часа работа автономно, без допълнително захранване, напълно достатъчно за подобен тип лаптопи, дори надминаващ стандарта в обикновено този клас машини. Около 2 кг и 200 грама е теглото на лаптопите, така че ако Sony Vaio моделите от C серията представляват интерес за вас, можете да посетите Laptop.bg и да научите повече за тях.